Здравейте, госпожа Лозана Георгиева. Добър ден, да. Добър ден, Жоро Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза вашия племенник, Атанас. Да. Той твърди, че е собственик на къщата, в която вие и сина ви сте се самонастанили. Така ли е? Не, така. Тая къща е построена 77-ма година отдолу, а това нагоре, казвам, че той си го направи. Нагоре. А това отдолу си е лично мое. 77-ма година е построено с моя мъж. Имате ли документ за собственост? Нямаме документи. Също и той няма документ. Имате ли нотариален акт? Да, два нотариални актове. Имам на целия парцел 209 квадратни метра и плюс оригинала е в мен, извинявам се много. Ето такъв документ. Те се опитаха да извадат такъв документ за 500 лева, но жената ми заяви... Имате документ за собственост на земята или и на сградата? На земята имам, на земята имам. На земята. На къщата. Да, на къщата, но по смисъла на приращението, собственик на земята е собственик и на построената върху нея сграда, освен ако не е оговорено друго. Така че той се легитимира като собственик. Вие от кога живеете тук в тази къща? Аз съм от 77 година. Не, няма такова нещо. Този етаж беше по измама вземен и го заложиха децата и се занимават с наркотици и тя парите си ги даде. Момент. Да, казва, че синът ви е наркоман, а вие сте проститутка. Аз се изненадах, че сте на така сериозна възраст. Вашия племенник, Атанас Димитров. Аз съм била проститутка, така ли? Боже Господи! Значи, аз си... Защо го твърдите? Аз си нося отговорност за това, защото податите на смъртния акт... Този... Защо твърдите, че е такава репутацията на вашата война? С парите на първи етаж, заложен от този етаж, са изядени с любовника по квартирите. И затова им вземаха за заложната, затова им взема къщата и е продаден на българин. Тоест, предисторията е, че вие сте били със собственици. Да, на първи етаж, които по измама го беха вземали с тавани с мазета. И след като го заложиха този етаж, заложната го продава на катъжия от полицията, на младо момче Янака. А как вие го придобихте? Преди това аз имах право на строеж трети жилищен етаж. Аз съм си продал на безценица трети жилищен етаж, затова защото аз съм съчупен гръмначен стълб и съм боледувал 12 години, които имам документи. Спестете ми здравния ви статус. Кажете, от кого придобихте вие имота, в който живее война ви? Това е от дядо ми и понеже ме обвиняват, че съм ненормален, с истината не можеш да прогресираш. Да, да, да. И понеже се опитаха с фалшиви документи, представиха в РПУ Сандански, представиха документи. Това са оригинални документи. Щадете ги, приберете ги в чантата, дъждат ги на мокри. Така. Това е всичко оригинал и си плащам, забележете, 2018 година, месец феврари, плащам данъците до 2020 година за 209 квадратни метра. И съм съсобственик тук с Лидия. Госпожо Георгиева, господин Димитров казва, че е живял тук в тази къща и е напуснал 2009 година, когато е отишъл да живее в чужбина. Сега. Дори е потърсил съдействие от местното ВИК дружество да бъде спряна водата. Да. Слушайте сега. Та къща беше заложена. Първи етаж. И ние го купуваме от банката. Първи етаж го купуваме от банката. След това го залагаме. Обаче през това време да, понеже няма къде да е, и му давахме да живее като човек там. Тоест, вие сте му направили добро. Добро, да. Ние сме му направили добро, за да може да живее, че няма къде да живее. И след това ние бегаме вече за Гърция с децата ми. Имам 4 внучета, имам малки за 10 месеца бебе, имам тук в къщата. И да... И му даваме да живее той, разбирате ли? И през това време той вече взима, ние като бегме на Гърция, взима и построява отгоре къщата. Ето това, който е построен, който виждате отгоре. Незаконен строеж. Да, да, незаконен. Той има само земя, дворно място, нищо друго. Господин Димитров, чувате ли какво казва Лозана? Че тя ви е приютила тук от добро всичко сърце. Лъжа. Няма такова нещо от добро сърце. Значи по натуралните актове аз съм купувач. Аз купувам цялата земя. Свидетелите не ме интересува, които са къртили вратите.
Аз имам ключове за тази дограма и българска фирма, които ми поставиха дограмата през 2014 година, те ми къртат. Ключовете ми са тука в чатата, които тези ключове не работят. А ти защо си ми откъртила мене вратата и ми изкара багажа и ми ги вкара в мазето, като бех в Гърция? Господин Димитров твърди, че вашия син го е нападал с нож и се е заканил, че ще го заколя. Не е вярно това. Не е вярно. Виж са как се заежда. Виж са как се заежда. Вие сте съпругата. Аз съм съпругата на Антуан Кирилов. Няма аз как да позволя мъжа ми да напада. Той едва ли искал вашето разрешение? Може да не е искал моето разрешение, но аз няма как да го позволя това нещо. Аз имам 3 деца и няма как да го позволя това нещо. Мъжа ми заради един буклук тука да лежи по затворите. Да. Кой беше свидетел на нападението с нож? Ами тука като дойдох, понеже нямат интерес, при 5000 лева ток се краде, това е 30. Зададох ви конкретен въпрос. Моля ви да получа конкретен отговор. Имаш ли свидетел на нападението с нож? Ами свидетелите са в Германия, където има записи и тези записи ще ви се пуснат. Където... Майката и съпругата на Антуан видяха ли случилото се? Те не са видяли. Аз дойдох да се отключа вратата, патроника ми е с мене и се самонастаниха. Ако сега господин Димитров поиска да се върне в построената от него сграда, ще го пуснете ли? Еми аз нямам нищо напротив. Ако иска отгоре да се аз нямам нищо напротив, но отдолу аз това не мога да го дам. С мъжа ми си го направих 77 година. Отгоре може да се яви, да си го прави, да си живееме нормални хора да сме. Като съседи и роднини. Да. Да не се караме, да не се трепаме, да не стигаме до затворища или до гробища. А имате ли такива намерения? Да. Такива мисли минават ли ви през главата? Не, изобщо за боища, за такива работи не ни минават през ума тия работи. Но не сте много спокойна. Еми, нормално е, с дете съм в ръка, трепере, студено ме, но такъв човек не добре, няма как да живее с нас, защото той ще ни създава много проблеми. А как сте живели досега с него? Аз и мъжа ми бяхме в Англия една година. Той през нощта идва тук, в 4 сутринта идва и третира свекърва ми, децата ми чука по вратата, пиян плюс това идва. Даже и съседите тук му викнаха полиция и го задържаха. Да. Идва ли сте пиян по нощите? Нормално е на тези 11 дена да идвам една вечер. Аз не пия алкохол. Но... Как казахте, че е нормално? Кое му е нормално? Аз пристигам от Германия да се отворя вратата. В 11 часа и отивам да пия. Не е нормално да ми третираш децата. Децата не е нормално. Не може да ми задаваш ти въпрос. Какво означава, че ви е третирал децата? Притеснява ги? Да. През нощта нормално ли е да ми чука някой на вратата и да ми третира децата? И тук да вика проститутка, къде не къде? Но защо решите, че война ви е проститутка? Това не го разбирам. Господин Игнатов, тя се опита, тя като се провери документите, с натиска от човек, който работи... Господин Димитров, нека да има чуваемост помежду ни. Попитах ви, защо твърдите упорито, че вашата война е проститутка? Защото аз съм израснал в тази къща, от дядо ми и баба ми се гледам, и това, което аз съм правил тук, дали е криво, дали това, нито един от внуците не е служил една стотинка. Значи имам... Момент. Казваш, че съм била проститутка, бе. Чакай малко сега. Безсрамник, как можеш да говориш така на стар човек, бе? Добре, на стар човек. Как можеш да говориш, да излизаш тия работи? Мило. Тя се обръща към всички институции с мило. Но какво от това? Ама да, културна. Ама вижте какво, господин Игнат. Тя няма нито един... Продължавам да ви питам, може би за четвърти път, защо твърдите, че е проститутка? Ами затова, защото с парите на това си ги разделиха с наркоманите и от страх отиде с... Вие знаете ли смисъла и значението на думата проститутка? Аз се носа... Вижте какво. За мен е... Да или не? Долно подло да ти ползват сградата без твое разрешение. Проститутка е жена, която продава тялото си, упражнявайки най-древната професия. Такава ли е война ви? Не, точно такава не е. И тогава защо го твърдите? Значи, вижте какво. С моето право, с толкова пари разходи тук, аз съм си купувач, аз съм си платил дограмите, всичко аз съм вкарал по тези документи и се установява, че човек, който не е вкарал нищо, до 2020 година не плащат нищо. Как може да не плащат нищо? Това е просто вашия начин да я обидите. Нормално е за тези 11 години? Не е нормално.
Аз се извинявам. Но това не е ли обида? Бога да те съда за това, че ти ми изкарваш проститутка на тия добре, години. Добре, вижте, как не те е срам и грехот от Господ, бе? Толкова съм ви гледала, бе! Толкова съм ви гледала, бе! Като ги имах магазините, минавахте оттам, гладувахте! И съм ви гледала всичките! И по жалост ти дадах тука да живееш! И накрая му живите изкара! Е, там живееш! Господин Димитров имал тежко детство, така ли? Господин Димитров имал тежко детство. Какво и... тежко детство? Че, нямаше, че майка му е била женена за друг и нямаше кой... Не, казахте, че сте давали пари. Майка му, не свекърва ми, майка му беше проститутка. А вие пък от кого имате тази информация? Имам и тази информация от свекърва ми, от мъжа ми, от около всичките му роднини. От тези хора. Такива глупости не искам да говориш. Вярно ли това? За майката на господин не Димитров. Не е вярно, че е била проститутка и ми е сменила е няколко мъже там и това е. Не, че е била проститутка, не мога да го кажа това. Mm-hmm. Да. И не се е грижила за него, когато е бил малък? Баба му го гледаше. А вие по какъв начин сте присъствали в живота му? По какъв начин? Той имаше две дечичка живи и здрави, нека само. Живееше там, живееше тука, обаче мъжът ми като беше жив, много проблеми праше, изгони го, е там има една къщичка срутена и там живееше. Изкара го под налягане от къщата. Как после, под налягане? Еми, изкара го да не живее там, понеже създаваше много проблеми. И след това ние вече бегаме за Гърция и му оставаме тая къща тука на него. Обаче багажа ми е вътре, разбирате ли? И той взима с ключа, отваря целия багаж и го слага в мазето, толкова багаж ми се развали на мене от него. Изхвърлихте ли багажа на Войнови? Не. След като научих момент, ето и слушваме се. Дайте да говорим на български. Сега, господин Игнатов. Тук има един полицай, квартален бивш, момент. Той проверява случая как е и се установява, че... Какво е вашето обяснение? Какво направихте с багажа на Войнови? Нищо не съм направил. По заповед на квартален бивш, квартален Атанас Стражаков, той сверява документите и се установява, че тя вече не е собственик на първи етаж. И ги изкарва той. Какво направихте с нейния багаж? Нищо не съм направил. Вуйчо ми големия покойния, извади си багажа, вика да не се стигне до крайности. Атанас Кирилов Димитров ми е платил 5400 лева, плюс това той си плаща данъците, той е собственик на трети жилищен етаж, така че ти нямаш право. И ги изкараха. Но след като видеха, че 7-8 години аз не идвам тука, и това през 2014 година, тук имам един комшия, който Шура му постави добре. Шурата, шуронайката и на съседа кучето. Какво сега, искате от Лозана към настоящия момент? Искам да напусне доброволно сградата, тъй като аз съм собственик на 209 квадратни метра и си плащам до 2020 година данъците. Така че... Ще напуснете ли имота? Не. Категорично не. С тия деца не. Не, категорично не. Категорично не. Къщата е построена от мене. И от мъжа ми, категорично заявяваме, че не имаме 200 молби, които вече... Освен това и я владеете колко години? Кое? Колко години владеете този имот? 77 година. От 77 година. От 44 години. И може би сте станали вече собственици и по давностно владение. Да, бехме и по съветите и съвета ни каза, няма проблеми. Тия деца няма къде да отивате. Да помагам за документите. Ама ти нямаш нито един документ. На теб ти са фалшиви. Ама не съм луд човек. Как може с истината да ме обвинявате? Ама полицаите са корумпирани и си носи отговорност. Да. Какви внушения правите за вашия племенник? Какъв съм? Каква съм аз, за да корумпирам полицаите? Ама отиваш и казваш мило. На унази от съвета казваш мило, мило, моля ти се, няма къде да живееме. Може би е почтителна, любезна. Ама любезна, ама се установява, че... Установява се, че няма документ за собственост. Как може да се... Аз с това мило обращение ли ги корумпирам? Ами да. Аз мил ли съм ви? Да, мога да кажа и на вас мило. Да. Нямам нищо напротив. Освен вие, ако нямате. Само ако го чувствате. Да. Вече отказвам да говоря. Благодаря ви, мило. Да, благодаря ви аз, миличко. И така нататък. Не, сградата няма да я напусна по никакъв случай.
Мили сте си всички, обаче не може да се разберете. Все пак, като се заговорихме за това изкарване под налягане от къщата, защото те първо ще се запознаем с документите. Леле, сега видях колко документи. Докъде, явно съм бляла до сега и не съм видяла, когато са се подготвили. Мисълта ми е, насила ли ви изкара Войчови? Тогава, няма преди години. Няма такова нещо. Няма. Просто защото... това са нейни си приказки, да. Нали?